Йо-йо-йо, понеделник, 8 часа, това е предаването Питай Крис, Facebook предаването Питай Крис. Знаете, всеки понеделник аз отделям време за вашите въпроси, вашите казуси, нещата, които ви пресняват, всичко, което е свързано с автомобилите от ВАК групата, автомобилите, които толкова караме, толкова обичаме, толкова им се кефим и така нататък. Аз съм тук за вас, за да мога да отговоря на вашите въпроси, за да ви видя. Супер много ми липсахте. Три понеделника нямаше Питай Крис. Супер много хора ми писахте, адвахте ме в приятели, какво става с формата, какво става с Питай Крис, защо го няма, защо понеделник. Единия беше празници, другия беше еди какво си, ама защо сега го няма, ще го има ли пак и така нататък. Супер много хора ми писахте, супер благодарен съм, че има толкова голям интерес и когато нещо го няма, не е просто... Абе, нещо там, което някога го е имало, ами е нещо, което има хора зад него, хора, които се вълнуват, хора, които следят, гледат с интерес, хора, които са готови да научат нещо ново, хора, които гледат епизодите, за да се обогатяват, да дигат техните знания, тяхната култура, хора, които имат конкретни казуси към момента, хора, които супер много... ангажименти имам, супер много проекти, движиме и така нататък, и хора, които ми пишат, няма как да им отговарям на техните казуси, да им обръщам такова внимание и така нататък, пренасочват се към екипа тези съобщения и има хора, които супер много оценят, защото могат да задават тук директно въпроси, аз пък да отговарям в ефир на живо. Такива хора супер много пишат и Крис няма ли да има, Питай Крис, какво се случва, може ли тук да ти задам един въпрос и така нататък. Понеже другото, кажете откъде ме гледате, кажете къде се намирате в момента, как ви фащам, как ви е минал деня и така нататък. Вместо да си казваме дежурното здравей, просто нека всеки каже откъде се включва, откъде гледа, какво се случва при него. За да направим една интеракция, да видим Facebook всъщност каква е социалната машина, как работи и така нататък. Кажете как е бил вашия ден, в какво настроение ви фащам, надявам се да сте в прекрасно настроение, вънка слънчето грее все още, супер много се кефа, че деня тръгна нагоре. Предните епизоди, като ги правих, по това време вече беше тъмно, сега деня върви нагоре, слънчето все още грее, свети ми тук в очите дори. Допреди малко се борех с него, викам сега дали тук ще се вижда добре на телефона, дали няма се вижда. Истината е, че супер, супер добре е със слънчице, супер добре е, че вече деня се дига. Вярвам, че сте съгласни с мене. Та се надявам, че ви хващам в прекрасно настроение, надявам се, че денят ви е бил... много, много хубав, случили са ви се супер готини неща, преди това сте си изкарали един мега, мега, мега страхотен уикенд, който ви е заредил. Тук вече имаме Милен, казва Велико Търново, пия биричка, на здраве. Здравей, Крис, въпрос след малко, казва Филип. Филип, Кажи откъде ни гледаш. Ахмед, добър вечер. Кажи и ти откъде ни гледаш. Всички, които се включват сега, кажете откъде се включвате, откъде ни гледате. Нека го направим по-разчупено, по-интерактивно. Даниел казва, много лошо настроение. Превъртял биелен лагер. Приятелю, не позволявай на такива древни неща, които могат да се оправят с малки усилия, с някакви парични средства, които може да изкараме, да те ванат от настроението, което
Истината е, че днес никога няма да се повтори. Днес ще останем в миналото, само с няколко часа, така че общо взето не позволявайте да изпадате в лоши настроения, не позволявайте някакви външни неща, като превъртял бялен лагер, счупен мотор и така нататък да ви сгубнява настроението. Просто поздрави на Русе, поздрави на Кърджали, поздрави на Петрич. Казвайте откъде се включвате, откъде ме гледате, къде ви хващам, пътувате ли някъде, къде се намирате в конкретния момент. Пък се надявам, че сте приготвили супер много въпроси, на които да отговоря. Додете се напълни стаята. Съм ваши на всякакви други теми. Както знаете, започваме с някакви други неща. Неща, които така, да рефрешнеме добрия стар Facebook, за да може да видя и вашите коментари, защото в момента виждам само на телефона, на това малко дисплей, че искам буквално на този голям дисплей на Facebook да мога да си виждам вашите коментари. Така, тук имаме Петрич, казва Димитър, Кристиан Адаша казва село Цара Сен, община Попово. Поздрави за Петрич, поздрави за село Цара Сен. Поздрави и на Даниел от Кнежа. Радвам се, че толкова много точки обединяваме. А пък за новите хора, които са се включили току-що, не знаят още какво се случва и така нататък, всеки споделя откъде ни гледа. 28 човека сме в момента, така че споделете откъде се включвате и не бъдете онези пасивни хора, онези хора, които постоянно виждат, че нещо се случва около тях, ама аз няма да си правя усилията, сега тук много е трудно да пиша коментар във Facebook, аз си го пусна докато готвя, докато жена ми надува главата и така нататък и нищо няма да пиша, да коментирам. Те другите, нали, си коментират, аз ще чета тук да видя те какво са написали, аз нищо няма да казвам. Приятели, ако сте с такова мислене, не се чудете защо сега, когато тръгнете, имате вашите мечти, цели, визия и така нататък и се обърнете след 5, след 6, след 10 години, не се чудете в този момент защо сте се озовали на тотално различно място от това, на което сте искали да стигнете. Общо взето, повечето хора седят, живота им минава, някакви неща се случват и те просто си казват пас, те другите, нали, си там, пишат си коментари, аз за какво да си давам зор? Еми, истината е, че понякога трябва да си даваме зор. Така че, включвайте се активно, участвайте активно, казвайте откъде се включвате, откъде гледате, задавайте своите въпроси, свързани с автомобилите. Буквално няма ограничения. В следващия час сме заедно, аз съм тук за вас, така че така, да върнем малко, че пропуснахме. Тук имаме така, от Раковски, казва Веселин, поздрави за Раковски. Така, Умуртак, Сели, поздрави Сели. Радвам се, че не гледате в Умуртак. Радослав казва Стара Загора, добрата Стара Загора. Поздрави за Стара Загора, супер красив град. Много, много се кефа винаги, когато попадна в него. Така. Хаил, поздрави от Бремен, Дойчланд. Добрия стар Дойчланд. Как е в Дойчланд?
Deutschland, кажи какво се случва там, как са нещата, кефи ли те, какво правиш, бачкаш ли, със семейството ли сте там, разкажи малко за себе си, за това, което правите. Така, Станимир казва Лъки. Надявам се, че Лъки е място. Мен ми звучи като име на котка. Лъки, поздрави за Лъки. Така, надявам се, че си изкарвате готино в Лъки. Така, казвайте какво се случва, как са нещата. Йорданов казва Шумен. Поздрави Дани Йорданов. Поздрави за Шумен, надявам се, че сте много усмихнати там, надявам се, че билните лагери не ви скапват настроението, надявам се, че се чувствате много добре и сте усмихнати. Така. Да не пропуснем някой. Давайте, вие сте, коментирайте. Задавайте въпроси, аз съм тук за вас. Залата малко по малко се пълни вече, така че задавайте вашите конкретни въпроси, кажете какво ви интересува, какво ви вълнува, какво е на дневен ред в момента, как са нещата при вас. Мога ли да съм и полезен с нещо? Виждаме вече, тук имаме някакви въпроси. Така. Само да рефрешме, че добрия стар Фейсбук позабива. Така. Добре. Почти сме готови. Почти зареди. Данчо казва мнение за новата Супра. Мнение за новата Супра. Като цяло, може би имаш предвид за Купра. За новата Купра мога да дам супер ново се такова. Бъркат се буквите, най-вероятно си има предвид новата Купра. Може за Супра да дам, но... истината е, че новата Купра Супра е направена брутално. Това е автомобил, който имах възможност да засека по пространството около мен. Помежду другото, една супер яка влогърка го презентираше. И тя се движи с него в момента. Супер, супер изчистен. Нещо, което от модела и от марката не сме свикнали да виждаме допреди това. Този автомобил налага един лайфстайл, един изчистен начин на живот, на предвижване, на позициониране сред таргет групата, която има. И според мен този автомобил ще се превърне в нещо, което хората ще харесват супер много. Истината обаче, че колкото и да са го пипнали, да са го нагласили от тук, от там, да са му сложили някакви неща, той си остава добрия стар, нисък клас автомобил. Така че, общо взето, това е моето много, много, много скромно мнение от това, което съм видял към момента. Така, да видим какво се случва тук надолу с нашите коментари. Така. Кристиан Адаша казва Audi A4 B6 2002 година. Има ли дехидратор на климатроника
и на колко километра или години се сменя. Благодаря. Даш, истината е, че всъщност имаш дехидратор на климатика, на климатроника, на климатичната ти система. Имаш дехидратор, той се сменя преди всяка охладителна половина на годината, т.е. преди всеки охладителен сезон. Това не е нещо, което е мега скъпо, не е нещо, което ще ти струва някакви хиляди левове и така нататък. Просто си обръщай внимание. Защо? Защото това е един елемент, който не случайно от дехидратор преминава в филтър дехидратор. Колкото по-нова става една платформа, толкова повече неща за обслужване има и ще има тя. Така че, общо взето, така ги разглежда и нещата, така ги намери просто някой адекватен човек, който се занимава с специализиран с климатични машини. Помежду другото, брутални резултати. Направи нови учебник за климатичните системи. Не съм вярвал, че има толкова много специализирани места, които се занимават само с климатични системи. Буквално екипа звъни всеки един, който си е поръчал учебник, за да го контакти, да му кажа, че му изпратим учебник и така нататък. Знаете, това е втори тираж на учебника, който продаваме в момента и така нататък. Всеки един, който си е заявил учебника или поне по-голямата част, казва, че се занимават тясно специализирано с климатични системи. Намери някой адекватен човек близко до теб и просто отиди и си поговори с него. Виж какво може ти предложи той. Разпитай го за филтър дехидратора. Това ще е нещо, което ще ти е полезно. Това ще е нещо, което малко или много ще запази някаква сума в твой джоб за напред. Защото всички сме съгласни, че компресора на климатика, на твоя климатик, климатроник и така нататък, е много, много, много по-скъп, отколкото един филтър дехидратор. Надявам се, че съм ти отговорил на въпроса. Надявам се, че си разбрал. Ако има нещо, задавай въпроси. Аз за това съм тук. Така. Следващия въпрос. Помежду другото, задайте въпроси. Аз отделям от времето си, за да отговарям на тези въпроси. Не бъдете онези пасивни гледачи, които само събират информацията. Задайте конкретни въпроси. Аз с радост ще им отговарям. Така, Ахмед казва: Audi A4 след смяната на маслото над 5000 км почва да харчи повече масло. Ахмед, зависи какво масло си сложил. Най-вероятно след 5000 км това масло просто изтънява. Неговите свойства се загубват и няма как да смазва толкова добре. Той изтънява и съответно най-вероятно се изгаря вътре в цилиндрите. Обърни се просто към някакво адекватно масло, към някой адекватен вносител и така нататък. Ние поради проста причина, че държиме на качеството на клиентите и така нататък. И това е причината, поради която сме изградили работа само с оригинално масло при нас. Наскоро почнахме да вкарваме литрови разфасовки, които не са масово разпространени на българския пазар. Защо? Защото има супер, супер, супер много реплики на оригиналното масло. Реплики, които върват в търговската мрежа. Ние гледаме постоянно да държим най-високото ниво, най-високото качество и това е причината просто да работим с оригиналното масло. Така че, общо взето,
огледай се какво се случва около теб и ако караш с маслото, което е от 7,50 на литър, най-вероятно на 5000 км, то изтънява. Така. Следващия въпрос е от Филип. Въпросът ми е по-различен. Няма проблем и на различни въпроси отговарям, така че заставайте смело. Така, ако реша да дойда при вас за диагностика, ремонт, как се случват нещата? Понеже в повечето сервизи ми казват, само да си продължа коментара, понеже в повечето сервизи ми казват почти едно и също. Проблема ми е много специфичен и сме сигурни точно от какво е. Възможно да е от това, но именно то струва ремонт над 500 лева. След това следва въпроса, ако не се оправи, какво правим? И отговора е, че сменяме следващото, докато не се оправи. Надявам се, ме разбираш. Какво се опитвам да те питам? На принципа, проба, грешка. Ами, това, което мога ти кажа, Филип, е директно. Истината е, че при нас принципа проба-грешка сме го изключили от нашето портфолио, така да го кажа. Как сме го изключили? Изключили сме го в следния начин, в следния вариант. Обърнали сме историята, т.е. ако има нещо, което е на принципа проба-грешка, да не го плати клиента, ами да го платим ние. Когато човек си плаща, истината е, че той внимава. Ако не е сигурен в нещо, не говори. Ако не е сигурен в нещо, не дава препоръка. Ако не е сигурен в нещо, не го препоръчва за смяна. Така че, общо взето, или се задълбава в конкретен проблем, по-специфичен, така да кажа, задълбочен и така нататък, задълбава се в него, вижда се дали първо ние с екипа имаме достатъчно компетенции, за да решим, за да се впуснем в този проблем и така нататък, и не се препоръчват части, които може да са за смяна, може и да не са. Не работиме на този принцип, истината е, че Това, което целим е да предложим една качествена услуга, услуга в която крайният потребител да е максимално доволен. Не винаги се получава, но когато се работи с хора, съгласни сте, че не винаги всички са доволни. Така че, общо взето, какъв е метода на работа при нас? Записва си час за диагностика, автомобила влиза при нас, прави се диагностика или пък съответно цялостен преглед и диагностика, зависи какъв е проблема. Пак казвам, защото има от проблем до проблем, от земята до небето разлика. Преглежда се автомобила, съставя се конкретна карта на неговото положение към конкретния момент. Обсъжда се конкретната карта с клиента, след това всичко това, точка по точка, отива на мейла на клиента, вече описано подробно с цени за части, цени за труд и така нататък. След това, ако конкретния клиент реши, че оферта го устройва и така нататък, записва се нов час или се остава автомобила към конкретния момент, зависи какъв е проблема. Доставяме частите за съответно за самия ремонт. Ако клиента не е доволен по някаква причина, при нас има едно много яко нещо за клиентите, аз мисля, че трябва да го има навсякъде. Не защото ние предлагаме услугата, ами просто е супер яко и на почти никъде не съм го виждал. Ако е така, ме поправете, всяка една част, която се закупува от нас, която се влага в даден ремонт, е с гаранция 2 години и това не е най-якото. Най-якото е, че тя е с право на връщане. Тоест, ако конкретният клиент подкара автомобила,
не е доволен от конкретната част, мога да дойде да каже, абе, аз не съм доволен от конкретната част, ние му възстановяваме цялата сума, той има право на връщане до 3 месеца след поставяне на конкретната част. Така че, общо взето, ние сме смалили, умалили, уминиатюрили риска почти до нула. И това е така, защото нямаме скрити покрити неща. Ако не знаем нещо, не сме компетентни, няма как да го може би обезпечиме от гледна точка на знания, на опит, на практика и така нататък, просто не се притеснява да кажем на клиента, че нямаме достатъчно компетенции, не може да решим конкретния проблем, и ако може да го насочиме към някой, го насочваме, ако не може да го насочиме, съответно казваме, че не знаеме, и общо взето не е срамно да се каже, че не знаеш. Имали сме случаи, в които не сме знаели нещо, клиента казва, аз въпреки това искам да пробвате, да видите, да потърсите и така нататък. В тези варианти сме се консултирали с немците, хората, които знаят супер много повече от нас, защото ние знаем, истината, че ние знаем една супер малка част от всичките неща, и съпорта в лице на Германия е уникален, винаги помагат хората. Така че доста често сме се консултирали с тях, защото повечето казуси по новите автомобилите, които доста често още не може да видим наситено по улицата, когато влезат при нас. Истината е, че не можеш да влезеш в Google, да напишеш еди какъв си проблем и да видиш, че някого е решил. Защо? Защото това не е автомобил на 10-15 години, които всички собственици, пишман, механици и така нататък са съответно разучили вече, знаят проблемите, описват ги по блогове и така нататък. Това не са тези автомобили, така че общо взето направили сме всичко до там, докъдето ни стигат силите. Надявам се, че съм бил достатъчно конкретен. Ако има нещо, питай дори на различните въпроси. Така, Фети казва, Golf 4 на ляв и на десен завой се чува чукане от Haldex-а. Има ли шанс със смяна на маслото и филтъра да се оправи, или ще трябва ремонт? Истината е, че най-вероятно вече много си закъснял. Нека отворят, за да видят какво се случва. Намери някой, който знае за какво става въпрос. Намери някой адекватен човек да тества механизмите на Haldex-а. Най-вероятно ще реши проблема. Така, Кристиан казва, благодаря. Напомням да задавате въпроси. Напомням също и че Даниел Атанасов казва, искам да попитам, преди година взех колата BMW 730D с шум в мотора, установиш, че е биелен лагер. Този коментар го чета само за хората, които си мислят, че само при ВАК автомобилите има толкова много проблеми. Истината е, че при всички марки живеем в консуматорско общество, и буквално при всички марки има брутални проблеми. Така, процедирах последния начин. Взех коляно вал заедно с белите лагери втора употреба. Мотора го изчистих, и лагерите ли са втора употреба, смисъл или само коляно и вал. Надявам се, че не си сложил лагери втора употреба. Промих перфектно, сгубих от няколко месеца, имаше странен шум, като че гъртане. Смених маслото преди седмица, като погледнах масления филтър, имаше трушки в гънките му.
и сега вече почуква. Сега си мисля да шлайфам вала с нови лагери и ме е страх след година да не се случи същото. Приятелю, нещо огромно си пропуснал. Най-вероятно знанието как се ремонтира конкретния мотор. Така че първо чекни как се ремонтира преди да правиш каквото и да е, преди да швайфаш валове, преди да правиш абсолютно, абсолютно каквото и да е. Така че нямам идея за BMW-та, нямам идея, но пък за двигателите, за двигателите мога да кажа, че ако си пропуснал знанието за конкретния мотор, най-вероятно заради това отново имаш казус с него. Така че това е като да... Спомня си, като бяхме малки, слизахме по стълбите и прескачахме няколко стълби. Е, истината е, че и тук се е случило също нещо. Ти просто си прескочил няколко стълби и както доста често става в живота, просто падаме и си взимаме конкретните стълби, които сме пропуснали преди това. Така че сега си паднал, трябва да си вземеш стълбите, които си пропуснал. Така. Веско казва: здравей, искам да попитам за Passat B7 2012 година, двойка TDI, 140 кони. Нормално ли е на всеки точно 260 км да прави регенерация? Автомобила се кара 95% градско. Веско, два варианта. Единият вариант вече да е минала по апдейт на софтуера, т.е. Dieselgate. Тогава някои бройки правят проблеми. Другия вариант е датчика, който отговаря за диференциалното налягане. Чекни какво се случва с него, дали е наред. Истината е, че не е много нормално на всеки 260 км да прави регенерация. Другото, което мога ти кажа, е чекни какво се случва с периферията на мотора. Доста често хората подценяват периферията на мотора. Виж автомобила има ли чипове, виж там ли са си егерите, виж абсолютно всичко, което зависи регенерацията. Виж филтъра за картерна вентилация. Това е един от най-често срещаните проблеми, заради които този мотор регенерира доста често. Така че виж нещата, които ти споменах, най-вероятно ще стигнеш до конкретно решение. Истината е, че не е много нормално. Така, Цветомир Иванов. Здравей, Крис! Не е за 6-степената DSG кутия. Смяна на масло, филтри, плюсове и минуси като цяло. Ами то това си е много лошо нещо да сменяш масло на DSG 6-степенна кутия. Те сменят само през 60 000 км и това е задължително за всеки собственик на такъв автомобил. Собственик, който иска да употребява негови автомобил възможно най-дълго време, без да харчи излишни средства за неговата нехайност. Защото истината е, приятели, че за всяка наша нехайност, за всяко наше нехайство, за всяко наше незнание, защото никой не ви оправдава, ако сте собственик на, примерно, на Passat с 6-степенно DSG, 7-степенно, 10-степенно, 12-степенно, 15-степенно, никой не ви оправдава, че вие не сте си взели мейнуелите или пък не сте си има юзър мейнуели, които са за конкретните модели и вътре си описано абсолютно всичко. Има сервизни книжки, които обикновено трябва да са ви в жалките и там също има интервалите. И ако не сте запознати с най-базовите неща, сменям си маслото на мотора на 10 000 км, сменям си маслото на кутията на 60 000 км, защото тя е DSG или S-Tronic. Сменям си спирачната течност на всеки 2 години след първата смяна,
сменям си, ако двигателът е бензинов, си сменям свещите на всеки 60 000 км или ако може със специални препоръки на 40 000 км. Това са абсолютно базовите неща за един автомобил. Сервиза, който посещавате, трябва да ги знае и да следи конкретните неща. Вашия автомобил, когато се зачисли към поддръжка в определен сервиз, той трябва да е отговорен за интервалите, т.е. вие не трябва да следите аджаба минах 60 000 км за да си смена маслото на кутията. Напротив, този сервиз знае, че вие си сменяте маслото на всеки 10 000 км, знае, че на 6 смени на маслото, най-вероятно в софтуера, в който трупа базата данни с клиенти, с коли, автомобили и така нататък, има и полета с километража и съответно когато програмата разбере, че това е DSG кутия или пък Tiptronic кутия, то напомня на приемчика, че тази кутия е обслужена преди 50 000 км примерно и да предупреди клиента, че реално погледнато на следващата смяна на масло, която на 60 000 км той ще има за смяна, масло мотор, ще има за смяна и масло кутия, защото е минал 60 000 км. Или пък сега ако сменя нещо, ако е влязъл за нещо колата и види, че изтичат примерно 2 години за спирачна течност или наближават 60 000 км за свещи и така нататък, приемчика е този, който трябва да каже на клиента: пич, така и така, 60 000 достигнахме, 2 години достигнахме, трябва да се погрижиме за твоите инвестиции, за твоята придобивка, за тия пари, които си ги дал в конкретния автомобил и си ги затворил там и те всеки ден стават все по-малко и по-малко. Общо взето, просто това е работа първо на собственика, после е работа на конкретния сервиз. Тоест, ако конкретният сервиз не знае как да се грижи за автомобила, собственика трябва да изисква, собственика трябва да си пази неговата вещ, неговия автомобил. Така че, общо взето, поскът се щупи и всички дигат ръце и казват: да, ти човек знае, че колата ти е вече на 60 000 км от масло. И клиента му каже: добре, ти що ми каза, че на 60 000 км трябва да се сменя. И той: еми брат, ти не ме пита, истината е, че и двете страни не са имали отговорност и после защо ми е щупена кутията. Шестстепенното DSG като цяло е изключително здрав агрегат. Слага се в супер много автомобили. Здрав е, но само при едно условие, ако има кой да се грижи за него. Помежду другото, на 1 юни, на деня на детето, ще се връщаме отново, ще ставаме деца, правим най-големия workshop за DSG и S-Tronic скоростни кутии, ще разгледаме и диференциалите при ВАК групата, Интерекспо център. Събитието нарочно е с ограничен брой места, за да мога да обърна максимално внимание на всички, които искат да върват нагоре в DSG и S-Tronic света. Така че, ако все още не си осигурил местото, просто чекни линка по-горе и помни, че ако отлагаш, утре може да няма място за теб, т.е. някой да седи на твоето място. Така, надявам се, че съм ти отговорил, Цветомир, на въпроса. Така. Богомил, здравей! Вероятно би било полезно, ако не си го коментирал до момента, да скажи повече за DPF, GPF, какво трябва да бъде AdBlue и така нататък. Много хора не са запознати и слагат каквото и да е AdBlue. Приятели, благодаря за въпроса. Това е тема, която буквално ми се измаря езика да коментирам с различни хора. Наистина това, което казва Богомил, е супер ценно. Супер ценно е защо? Защото доста хора, това, което казах и за DSG-то,
малко по-рано, доста хора просто не се интересуват, доста собственици просто не се интересуват, отиват, виждат една лампа, че им свети на контролното табло, долей си AdBlue и те просто доливат каквото намерят, доливат AdBlue-тата на бензиностанциите, доливат всички тези бокуци, които се продават по мрежата и истината е, че след това пищат, реват, какво се случва с моята AdBlue система, после някакви се намират софтуерни гурута, изключват системата, модулите почват да се пълнат с грешки и така нататък, общо взето. И тук сигурно има някакви хора, които си казват, AdBlue системата може да се изключи. Моля ви, никога не го правете, възстановяваме след това системи, правиме, дават се луди пари за това, че някой просто не знае. Истината е, че AdBlue-то на бензиностанциите е предназначено за камиони, за тежка техника, за строителна техника и така нататък. Истината е, че автомобилите и камионите се различават по една мъничка подробност. При автомобилите почти няма място за нищо. Съответно, дюзичката на AdBlue системата е с едни малки като кърфичка отвори, а пък при камионите има место бол, там дюзата е колкото мои 4 пръста и буквално дупките са точно толкова големи, колкото 5 стотинки. Така че общо взето, айде не 5, може би 2 стотинки. Общо взето на бензиностанциите AdBlue-то е с изключително едри частици вътре. Частици, които доста често задръстват дюзата при автомобилите, особено при автомобилите от два групата. За другите не знам. Слушах наскоро един познат с BMW, който казваше, се оплакваше от същия проблем, че е сипал на бензиностанцията, че в момента има проблем, че автомобил му е в Camaro и така нататък. И също с Camaro или нещо такова каза. Общо взето сами си създавате проблеми. Филтрите са изключително претенциозни и не е случайно, че производителите на всяка марка си имат собствено AdBlue. Ако нямаше нужда от това нещо и това не е течност, която струва някакви милиони левове, 10 литра туба е под 30 лева, нещо такова. И даже в момента не знам, под 30 лева е цената. Общо взето не е нещо, което струва милиони левове, за да производителите го правят и така нататък. Да кажем, че 30 лева, това е 15 евро. Производителите най-вероятно имат някаква причина да го правят. Най-вероятно нещо се случва с тези системи. Най-вероятно в авторизираните дилъри не е случайно, че има цели машини, които наливат, които точат AdBlue и така нататък. Може би тези неща просто не са случайни. Така че имайте си едно на ум следващия път, когато изгрее тази контролна лампа за доливане на AdBlue. Не отивайте на бензиностанцията, не му нашивайте AdBlue-то за камиони и да се чуете после защо контролната лампа вече не казва налей ми AdBlue, а казва проблем в AdBlue системата, не можеш да запалиш автомобила. Не се чудете. Помнете, че както в живота, всяко действие води до нещо. То AdBlue-то, ние имаме клиенти, които ги виждаме през 5-6 месеца. Имаме клиенти, които карат супер много и виждаме на 2 месеца засипване на AdBlue. Ако ви е такъв проблем и се чуете какво да направите, вземете си, минете през някой сервис, който е авторизиран, който продава оригинални части, вземете си оригинална
оригинална азбутечност, нека ви напълнат конкретния резервуар към момента, който сте изхарчили и съответно си сложете една туба от 10 литра в багажника, сложете там и ако карате супер ново, производителите вече го направиха максимално лесно, дори изключиха една добавка, която можеше да ти причини инфекция на кожата. Тази добавка изключиха от миналата година в средата, така че Адбуто почти в момента не може да направи нищо. Сложиха ни мощуци, които ти можеш да си ги сложиш на тубата и да си сипеш абсолютно сам Адбу. Така че другото, което пък има и по-малките бутилки, които са литър и половина, те са директно с бърза връзка, те се навиват към гърбовината на Адбуто и те си сипат, дозират си колкото трябва. Вземете си или 10 литрова, или 2 по литър и половина. Нещо, което да ви създава удобство и съответно да не ви води до разходи в бъдеще време, защото каквото и да си говорим, няма смисъл сами да си образуваме разходи по автомобилите. Имат си достатъчно разходи, пък и с ремонтите по Adbull системата са мега скъпи на фона на всичко друго. И тези пари най-вероятно са добре дошли в вашите джобове. Така че не си харчете парите за проблеми, които сами си създавате. Просто внимавайте. Отидете до най-близката точка, до която може да си купите Adbull. Купете си Adbull, сложете си в багажника. Това е место да мислите от коя бензиностанция го сипа. Та Shell добри ли са? Той е OMV добър ли беше? Там Гошо казва нещо. Имаме проблема с OMV. Ще търси с Shell. Аз на Shell си сипвам от на баща ми лазата преди 60 години. Така че общо взето не се вглъбявайте във филма, в който просто на бензиностанцията отивате и си нашивате Адбуто и то се казва, че после като ви източите резервуара и ви показват това е дюза. На нея виждаме или се опитваме да видим точките, които са като от харфица. Това от другата страна е Адбуто, което сме източили от резервуара. А това вътре в него са частици, които няма как да преминат през тази дупка. И вие сте от другата страна. Аз ли си направих това на моя автомобил? Аз ли го сипах това? Аз не знаех. Не може да се изчисти тази дюза. Не може да се изчисти. Така че, общо взето, Адбуто може да го видите по... Сипете в една капачка. Сипете в една капачка малко Адбул от конкретното, което искате да се доверите на него. Сипете от него и го оставете на слънце. Вижте колко едър елемент ще стане след това, ако е Адбул за камиони. Сипете едно от оригиналното, което производителът е предвидим за вашия автомобил. И го оставете просто няколко минути му трябва на слънце, колкото просто да си спари водния елемент от него. И вижте какво се случва там. Сравнете двете субстанции и вижте наистина какво се случва. Така, Богомил, надявам се, че съм бил достатъчно изчерпателен. Така. Зонер казва... въпросът ми е следния. За Audi A3 1.9 TDI 8 PA Sportback чува се при смяна на скоростите нещо като подсвирване или все едно въздух се просмуква. Не мога да определя от към турбото, да речем при топъл старт или студен двигател. Няма значение. Много забелязвам между 30 и 80 км в час. Няма загуба на мощност. Благодаря предварително.
Това, което мога да ти препоръчам, директно намери някой, който е достатъчно компетентен да надуе системата, да види какво се случва и да види къде има пробив. Пробива не е задължително да е в турбосистемата, пробива може да е от вакуум пътища, при които имаме понякога симптоми. Така, Стефан, поздрави за професионалното отношение в сервиза. Супер доволен съм, Volkswagen, Taurek, тройка Теди. Благодаря, Стефан, радвам се, че си останал доволен, благодаря, че си се доверил на нас. Радвам се, че сме успяли да бъдем полезни и да дадем стойност за теб. Защо? Защото това е нашата крайна цел, това е нашата мисия, това е нещото, заради което работим. Вие, нашите клиенти, да сте максимално доволни от услугите, които ползвате при нас. Благодаря за обратната връзка. Сигурен съм, че както аз, така и екипа супер много се кефи на такива обратни връзки. Помимо другото, супер малко хора отделят време, за да кажат нещо позитивно. Ако са доволни повечето хора, както и вие, приятели, отсъдете по себе си. Когато са доволни от нещо, вие не го казвате никъде. Обаче, когато сте недоволни, се оплаквате до арменския поп. Стигат нещата, така че общо взето, когато са доволни от нещо, когато са доволни от това, че читачката е изчистила добре стълбите пред входа, вие засичате и така нататък. Кажете едно, е доволен съм, благодаря, браво и така нататък. Когато съм доволен от сервиза, който ви прави колата, кажете просто браво, супер доволен съм, както прави Стефан, супер доволен съм от вас, професионална услуга, или пък имам конкретни забележки, но пък останах доволен. Дайте някаква обратна връзка за това, че сте останали доволни, че някой ви е свършил добре работата. Не се старайте постоянно да кажете нещо, което негативно сте преживяли и така нататък. Истината е, че когато отворите един сайт като Booking и видите там повечето хора казват, ей, не съм доволен от хотела, не беше добре Еди Квосин, не съм доволен от Еди Квосин, не беше добре детската площадка, не беше добре билярдната маса и така нататък, без значение, напълно си измислям, не знам, но общо взето почти няма мнения, които човек да прочете и да види, останах супер доволен от Еди Квеси. Персонално служи добре, грижиха се добре, сменяха ми чершафите, закуската беше страхотна. Изкарахме си супер добре с цялото семейство. Почти не мога да видите такива коментари. Защо? Защото хората просто не даваме добрата обратна връзка и си я оставаме за себе си. За себе си и ние си знаеме, че сме си изкарали добре и те хората си се мъчат, подобряват си услугата и никога не получават тази обратна връзка от хората, за които се раздават супер много. Така че не си пестете обратната връзка, не си пестете нещата. Това може да даде само единствено чувство на удовлетворение във вас, защото съм сигурен, че Стефан супер много се кефи, че е отделил време, написал е този коментар, супер готино чувство се създало в него, че е похвалил някой. Спомнете си последния път, когато сте останали доволни и сте похвалили някой. Какво е това хубаво чувство, което цял ден ви зарежда после. Правите си другите неща и от време на време се сещате за това как е реагирал човек, който сте похвалили. Хвалете, когато останете доволни, оплаквайте се, когато не сте доволни. Не правете само едното. Така. Ангел пита, правите ли BMW-та? За съжаление или за щастие, не.
не правим, само автомобилите от два групата. Така, Филип казва, благодаря за изчерпателния отговор. Понеже другото, най-вероятно ще трябва да светна, тъй като най-вероятно вече не ме виждате. Греше, перфектно слънце, но то залезе. Така, продължаваме натам. Мартин, привет от Благоевград. Поздрави за Благоевград. Мой познат има Audi A4 Quattro 2007 година с двигател двойка TDI, помпа дюза, BRD 170 коня, с механична кутия. Двигателя работи много шумно и се усещат вибрации на 5-та и 6-та предавка. Като се настъпи повече, колата влиза в авариен режим. В авариен режим, докъдето може би докато не се изгаси и запали двигателя отново. Това може да е отделен проблем. При прочитане на кодовете излиза недостатъчно налягане на турбото. Ще сме благодарни да чуем твой съвет. Мартине, моят съвет, който мога да ти дам веднага е, чекнете какво се случва с управляващите вакуум клапани. Тоест, имаш клапани като N75 клапани, които управляват вакуум пътищата. Чекнете какво се случва с сферата, която задържа този вакуум. Надуйте системата, вижте какво се случва, вижте къде са ви пробивите, вижте какво може да подобрите в системата и най-вероятно ще си решите проблема. Другото нещо, което мога да ти дам директно като ноу-хау, е вижте какво се случва с дюзите. Обслужвани ли са те, достатъчно адекватно ли работят, кога е правено това нещо. Това нещо се прави на всеки 80 000 км. Препоръчват се тези километри като пробег, доста хора го пропускат, така че общо взето, чекнете ги тези две неща и ще съм сигурен, че в някои от следващите епизоди ще дадете позитивен фидбек за вашия проблем. Стискам палци и ако имате още въпроси, задайте ги отдолу. Така, Тодор казва, здравей Крис, имам Seat Leon, 2007 година, автомат. DSG препоръчват ми да изложа последния софтуер за кутията. Дали ще е по-добре или да остава както е фабрично. То добре, най-вероятно това нещо не ти го препоръча официалния сервис. Консултирай се с официалния сервис и виж дали наистина има апдейт за тази кутия. Истината е, че за твой тип кутия в тези години почти няма апдейти. Апдейти тук се правят за конкретни проблеми. Така че най-вероятно някой се опитва да ти сложи добрия стар сапун или по-просто казано да те сапониса. Така че общо взето не влизай в тази сапунка. Така, Кристиан казва и още един въпрос, че да има време и за другите. Има време за всички. Ще отговоря. Отидох на стенд за амортисьорите в сервиза на Opel в Русе. Там ми дадоха резултат преден ляв 6, другите на 20%. Като нормално 40%. Не люлея като лодка, но в предницата има тропане и задницата е като невска овчарка. Заводско излязва с по-специфично окачване. За Opel ли става въпрос? За какво става въпрос, човек? Казвай за какво става въпрос, за да мога да... За мога съм конкретен и полезен, защото ако е за Opel, няма как ти помогна, брат. Така, Георги Георгиев. Здравей, Крис! От написаното от теб в учебника за DSG и естрони кутии. Помежду другото, тиража е изчерпан. Сега за събитието пускаме чисто нов тираж. Апдейтнали сме го и
се получи. Получи се супер добре в момента. В момента отида към дизайнер и скоро ще е факт. Така че пускаме четвърти тираж. Супер апдейтнате, супер нова информация. Проблемите за година назад от миналия тираж просто са допълнени. Някои неща са тотално променени, така че очаквайте го скоро. От новия тип ATF филтър след 2010-та, най-вероятно говориш за S-Tronic. Става въпрос за S-Tronic. Така. Споменаваш, че има риск от протичане на масло и запалване на съединителите. Ако не се смени целият корпус, какъв според теб е риска, ако се смени само филтъра? Опръстен, откъде би текло? Благодаря. Жорка, директно ти казвам, приятели, ако все още не си чекнал место, т.е. все още ако не си запазил место за 1 юни за въркшопа за DHGS тройни скоростни кутии, горещо ти препоръчвам за хора като теб, които се занимават активно, имат интерес към това нещо, стопирай си едно местенце и съм сигурен, че след това няма дори да ти минава през акъла да задаваш въпроси, които са си ги задали на заводско ниво, направили са бюлетин, който е цели 7 страници и описват проблем, който аз съм събрал в учебника само в няколко реда и ти го давам буквално като препоръка, която е тук да ти седи на челото. Никога не смени само филтър и опръстен и елемента, който се намира вътре. Защо? Защото това, което се случва, е, че не е изчислен корпуса и доста често, стягайки го, след това се... Това, което се получава, също това, което описват в бюлетина, е, че се разширява резбата. Двете половини са пластмасови, разтегля се резбата, след това почва да работи един проблем. Един проблем, който в последствие преодолява всичките ребра на резбата и изфърля маслото. Изфърля маслото в движение, палят се съединителите и след това... Здравей, огромен проблем. Аз ли обслужвах тази кутия? Да, вие господине, вашия сервис обслужихте тази кутия. Този проблем е за вас. И ако това нещо отиде в оторизирания сервис, ако отиде в Porsche, ако дойде при нас, видиме, че има такова нещо, клиентът се оплаче, директно си го изпращаме в сервиза, който вече са направили такова нещо, да обяснат защо аджаба са му сменили само елемента, защото истината е, приятели, че aftermarket-а никой не се грижи за вас и буквално им дреме какво се вгражда в автомобилите и aftermarket си се продават, си се шиткат яко елементи, след това кутиите потичат, след това съединителите си спързиват, след това клиентите реват и общо взето клиентите реват, след това сервизите реват. Общо взето ние виждаме едни типизирани проблеми масово. Написал съм ги тези редове, като буквално това е препоръка, която ти можеш да решиш дали да спазиш или пък съответно да пренебрегнеш. Защото аз го казвам на базата на моя опит. Ние в началото, това, което казваше процедурата, което ни учиха и така нататък, обучения, въркшопи, абсолютно всичко, което сме правили с екипа, насякъде се казваше, че този филтър се сменя като елемент. Въпросът е, че след това се видя, че има проблем с корпуса и Volkswagen директно дропнаха цялата серия и започнаха да продават всичко в комплект по бюлетин. Така че, общо взето, завода го измислил и ние се питаме защо така и защо не си го смена, защо да не дам 40 лева, Крис,
А трябва да дам 90, еми. Истината е, че 90 лева ще спасат след това 2500 лева за сините ли. И още сума ти пари за труд. Най-вероятно е изгубен клиент, след това най-вероятно е изгубена репутация, доверие в теб, в сервиза и така нататък. Така че, общо взето, ти си решаваш. Така, надявам се, че съм ти бил максимално полезен. Йордан казва, Passat 6, двойка TDI, 140 коня, 8 клапа новия мотор. Така, в даден момент си покачва оборотите на празен ход. Задържа известно време на 1000, независимо дали мотора е напълно загрял. Не записва никакви грешки, изчерпаха ми се идеите. Чекни, чекни какво се случва с две неща. Агренажа или по-точно колелото, което е раздвижно. Колелото, според което се определя дозировката на гориво. Второто нещо, чекни какво се случва с горивото. Виж, доста често, както знаем при този мотор, вакуум помпата и горивната помпа са обединени в едно. Доста често се прави връзка между тях и това, което се получава е, че мотора почва да работи както с както дизело гориво, така и с масло и съответно ти се чуеш откъде дига. Ами той си има постоянна газ, която идва от двете му горива, с които го захранваш. Така че общо взето, чекни какво се случва. Виж едно налягане, виж налягане на масло и гориво едновременно. Виж тази вакуум помпа какво прави, дали има достатъчно вакуум и така нататък. Премери тези три единици в реално време и най-вероятно ще намериш проблема. Това е една бърза идея. Помежду другото, това в годините, тези коли почти не влизат вече при нас, в годините супер много го дъвкахме като проблем, супер много сме отворили очите на различни колеги и така нататък. Супер много го дъвкахме и на събитието за ремешно и верижно задвижване, така че общо взето би трябвало да няма неизвестни. Така, Тодор казва, Passat 2007 година, 6 степено DSG на ниски обороти притърпва. Чекнете какво се случва едно мехатроник, какво се случва с съединителите. Това са двете неща. Просто адекватна диагностика, адекватен оператор, да види стойностите, помежду другото, сега на въркшопа на първи ще си говориме как мога да се чекват тези елементарни неща, които доста от сервизите ги гледат като голям камък, препращат ги към нас и така нататък. Така че ще си говорим много конкретно за DSG, за S-Tronic, как мога да се разбере проблема, дали е в мехатроника, в съединителите, дали има проблем в самата кутия и така нататък. Защото доста често, приятели, това, което се случва, мехатроника почва да се предава, съединителя е след него и той се оказва буквален елемент, който носи, но до някъде. След това издава багажа и съответно собственика на автомобила, водача, започва да констатира и да се оплаква от някакви симптоми, неща, които го притесняват. Така че има супер много неща, които на дневна база ние ги зареждаме към нашите знания. Така че ще споделя абсолютно всичко до най-малката точка, нашата експертиза в уъркшопа на първи. Разликата от миналата година е, че сме апдейтнали знанията с още една година, апдейтнали се проблемите с още една година и тази година събитието ще е космос. Така. Александър казва, здравей Крис, автомобилът е двойка TDI мотор и е на реални 140 км. Чува се демпфера
при стартиране на мотора. Това нормално ли е? Алекс, това не е нормално. На 140 000 може да е на години, може да не е на километри, но да е на години. Така че чекнете какво се случва с него. Краси казва: здравей, Крис. Привет, Краси. Радвам се, че сме заедно. Цветан Мотовчев казва: Крис, кой вариант е по-удачен? А3 2008 година, 1.6 TDI или 1.9 TDI? Кой е по-здрав? Истината е, че е по-здрав 1.9 TDI. 1.6 TDI е компромисен вариант. Така. Милен Златев казва: на Taurek 2 245 коня с маслото на скоростната кутия на диференциала и раздатката на колко се сменят. Така, това е типтронен кутия, на всеки 120 000 км се обръща внимание на кутията, на всеки 240 000 км се обръща внимание на раздатката, на всеки 100 000 км се обръща внимание на диференциала. Това са интервалите за маслата. Така. Георги Ренер казва: Крис, здравей, карам 1.4 TFSI, а тройка, смесва бензин с масло, покачва се нивото на маслото. Чекни какво се случва с помпата за високо налягане. Обикновено оттам се създава такива проблеми. Брене, голям поздрав от Скопие. Поздрави на Скопие. Понеже другото на въркшопа този път имаме хора, супер много хора от Македония. Супер много се кефа, че освен от България, освен миналия път имахме хора от Лондон, имахме от Виена, имахме от Германия. Има хора и от съседните държави, хора като хора, които са направили сервизи, обекти в Македония. Супер много се радвам, че нещата, които правим, се популяризират и в други държави и не само българи се ползват от тях. Така. Павлин, здравей, Крис. Какво ти е мнението за Passat B55 W8 275 коня? Какво е мнението? В годините сме правили такива мотори. Истината е, че хубав двигател за времето си. Вече много каран, вече много експлоатиран, така че общо взето не мога много да кажа. От доста отдавна нямам наблюдение над този мотор и какво се случва с него. Така, Георги казва: благодаря за пълния отговор. Пулката и е взета. Така. Жорка, радвам се, че съм бил на разположение, радвам се, че съм бил полезен и че си взел нещо, което да е ценно и да прилагаш в твоя ежедневен труд. Така, Юлян казва: поздрави и от мен. Поздрави, Юлян. Йордан, благодаря. Благодаря, Крис. Радвам се, че съм бил полезен. Така, Елен казва: Крис, здравей, може ли да поясниш каква е разликата между DSG и S-Tronic и предимства и недостатъци? Разликата между DSG и S-Tronic е, че едната кутия, DSG кутиите, са предназначени за напречно разположените двигатели. S-Tronic кутиите са предназначени за надлъжно разположените двигатели. Какво ще рече това, Елиен? Това ще рече, че в по-новите години може да видим марков
маркетинговия трик на Audi, брутален маркетингов трик. Видяха, че S-Tronic се котира и кръстиха в по-малките платформи. В по-малките платформи, където има напречно разположени двигатели с DSG оборудвани кутии, и кръстиха и тях S-Tronic. И хората почнаха супер много и купуват, дигнаха супер много продажбите, така че общо взето разликата е, че и двете кутии са с двойни синители, чисто технологична разликата от земята до небето. Идеята и за двете кутии, че са две ръчни кутии, които са събрани в една и работят с два синителя. Идеята на това нещо е да превключва много по-бързо, да е много по-адекватна и комфортна за нейния собственик, шофьора, който кара автомобила, управлява автомобила, и съответно, ако го сравним с S-Tronic, ако сравним с Tiptronic, S-Tronic е като нещо от Марс, Tiptronic е като нещо, което е заровено дълбоко в Земята, макар и по-здраво. Така че, общо взето, това са разликите. Радослав казва: Крис, какво мислиш за Golf 4 2002 година, 2003 V5? Какво мисля? Мисля, че 2003 си беше един добър двигател за времето. Истината е, че почти нямах, не съм имал огромни достъпи в това купе към него. Най-вероятно вече е доста каран, доста устарял, доста неподдържан. Нещо, което е устаряло във времето. Така. Иван казва: Крис, къде ти се намира сервиза в Германия? Ванка, сервиза ни е в България. За съжаление, виждам, че си във Франкфурт, но сервиза ни е в България. Не съм в Германия и най-вероятно някой ден сервиза ще бъде и в Германия. Надявам се да е близко до теб. Надявам се, за да мога да съм полезен и на хората в Германия. Така, Христо казва: Здравей, Крис, трябва ли да се сменя 6 грама на двойка? Това е последният въпрос. Това е последният въпрос, помежду другото. На двойката е един CFFB 140 коня, Passat 2013 година, и ако трябва на колко километра. Христо, след като тези мотори стават common rail, това с 6 грама не важи, така че нямаш притеснения в тази насока, нямаш притеснения с смяната на 6 грама на масената помпа. Така че може да спиш малко по-спокойно тази вечер. Така. И Иван казва: Я се надявам. Дай Боже, и това ще стане. Както се казва добрата стара поговорка, направихме час и нещо заедно. Радвам се, че бяхте супер активни. Следващия понеделник ще сме отново заедно. Букнете си го графика. Кажете на жените ви, че понеделник си е вашето време, и буквално си седнете и си отделете час нещо, в който да си зададете вашите въпроси, в които да научите някакви нови неща, буквално да мога да отговоря и да съм ви полезен, и с вашите въпроси да сме полезни на максимален брой хора. Защо? Защото епизода след това остава на запис, епизода след това отива в нашия YouTube канал. Ако още не си се абонирал за нашия YouTube канал, напри го, просто потърси в YouTube добрата стара туба, потърси в нея Das Auto Service, цъкни едно subscribe, абонирай се и ще се радвам да се виждаме и там. Супер много работиме за това да се развива и този канал.
Така че, ако все още не си се subscribe, скръпни се. Ако пък се интересуваш от DJI електронни кутии и все още не си си запазил своето място, между другото, билетите много скоро се дигат. Ако не си си запазил своето място за workshop-а на 1 юни, на Деня на детето, чекни линка по-горе, просто си стопирай твоето място или пък ако не ти се занимава онлайн, директно си запиши телефона и се обади утре на екипа и кажи, искам своя билет. Така че супер много ще се радвам с хората, които наистина са действали, които не чакат до последния момент да видят какви са ми плановете, какво ще правя тогава, да са действали, да си купили билети, да са дошли на събитието, супер много ще се кефа, да се видим, да обсъдим казусите, да им обърна необходимото внимание и след това, както хората от предната година, да си трупат своето мастери, своето експертно ниво. Радвам се, че бяхме заедно, приятели, и благодаря, че бяхте страхотни и до следващия понеделник.